И здравейте на всички, аз съм Guardian Shadow и машини, днеска отново за пореден път продължаваме с Outlast, но почваме от начало. Така че ще ме извинявате за неудобството, обаче сейфовете на играта са ми изтрити, няма ги, изгубени са, премахнете се, няма ги. Така че почваме от начало, ще гледам да го мина по-бързо. Първият епизод, който бях направил. Така че машини, настанете се удобно и ви пожелавам приятно гледане. А през това време, здраве машини, и малко релакс. Бележките няма смисъл да ги четем в момента. Взимаме си камерионе. Тестваме, за да видим дали всичко работи. Дали всичко е в изправност. Mount Massive Asylum. Колко красиво имение. Тук трябваше нещо да правя. Само. Си гледкаме. И припкаме към имение. Тук е кулминацията, където можах първият епизод да намеря място. Някой квичи тук, обаче не се вижда. Тук са някои батерийка, евентуално. Тук помня, че имаше нещо. Батерийка, да. Документчета, никога не са излишни, както знаем. Опа! Той затваря тук да смика. Защо не мога да влезем, а? Искам да видя каква е тая кръв там, дето се подава. По-късно ще разберем. Така че... Обаче тук нещо много бързо минах. Пропуснах ли някоя стая? То няма други стая. Може би. Тук дойдохме. Няма. Продължаваме мощно напред. Мощно машини.
Между другото, поздрави за Михаил Александров Жокера. Жив и здрав. Ако гледаш това видео, дай му палец нагоре. Това вече не ми трябва особено. А тук ми е... Интересно си. They killed us. You got out. The variants. You can't fight them. You have to hide. Can unlock the main doors from security control. You have to get the Тегава работа. Тегава работа. Другото само да проверим набързо. Не. Field of View няма. Опа, виждаме това, виждаме. Не може по-добре да бъде. Батерийка, защо няма батерии? Една речичка се тогава. little pig. Опяват ли на бе, машина? Ще умираме ли? And who are you then? Who are you, darling? Много добър въпрос. Кои сме ние и кой си ти? I see. Merciful God, you have sent me an apostle. Guard your Само life, апостол son. не съм, брат. You have a calling. Здраве, машини. Да си пинеме водичка. Айде, айде. Ставай, че работа да чака с теб. Айде. Айде, бегай, ваци, че тука. Документчета. Едно батериони, ако може тука. Герой е доста оплашен. Въпреки че аз искам да се върна, защото пак малко да бързам. Да? Аха! Имаше смисъл да дойда тук. Усещал го. Не се иска да вляза. Това не е възможно. То тук... Може да не гледам тук. И да видим пак една речица. Няма нищо интересно. Имаше батерия сякаш. Бюджетно можехме да ги отваряме. Обаче... Тук е стелала... Ненджорна. Ненджорна. Така... Тук надолу имаме път.
die. Walker will kill us just for being sick. We're so people. We didn't choose this. Кой ще умира, бе, баци? А? Кой? Дано не сме ние. Дано само да не сме ние за печката, че да нас готвят. Ще поисал обора точно това ме чака. Ще ме готвят. Спойлер, едно двете. Даваме момчето да си гледат сериалчето, няма да ги притесняваме. И тук направо минах през стената, бац. Много интересно. Една смивка има. Батерия не ми е останала. Да. Бежахме до този. Но то голямо обяснение, голямо обяснение. Няма нужда. Добре, сега се лъжа, да. Тук сме. Бегаме бързо. Сега се скривам. Айде. Не, всъщност. Малко изпреварихме. Първо ще програмираме машини. Ще си програмираме като малки краби. Въпреки, че предпочитам да гледам камерите. Програмиране не е за мене, ами... Чакай, че тука... Hide in the locker. Don't try to fight. Трябва да дадат. Аз искам да се бия, защото тук не съм да се крия. Тук съм да се бия. Няма да го видим. Трябва да презаредим батериите обаче. 3, 2, 1. Бързо. Беги. Аз тук всякак не знам къде трябва да отидем. Смисля бе! Отиваме при другото ще. Отидение на другия. Айде. Чакай си я запанал нещо. Ясна работа. Кой издера? Ще ти кажа аз кой издера. Тук пак ли не мога да вляза? Отваряй. Малко почивчица. Пак на здраве за трети път. Батерийка. Шефче. Влизай, заповядай, настанявай се, изобщо само мене да не ме чупиш, ма ще вземат с бухалка, защото има кеф. Къде си бе, шеф? Ще дойде? Up to heaven, this way, my son. Добре. Още маничко. Излиза. Определено този епизод сме по-откачени от всякога.
Чакай ти, че той идва насам, май. Може и така без да си камерката. Just another ghost, баци, да. Аз съм гей. Аз. Мен ма няма. На мапа ма няма. Точно. Значи сега. Напред и вдясно. Нали така? Напред и вдясно. А тук заминавай се. О, ефектен си. Уникален си. Сега дори не знам къде трябва да ходя, защото не помня. Добре. Защо няма музика, бе? Защо няма музика? Не е напрегна точно. Той ми изкара ръка. Те с бухалка. Добре. Хайде. Бързо. Виждай, сега дори не знам къде трябва. Добре, бе, бате. Дай ми сега. Give me a chance. Darling. Give me a chance. Трябва да изчакаме явно машини. Да видим колко е часа. След малко трябва да свършва епизода, така че още мъничко напрежение. Трябва да вляза през една врата, няма как. Той ми отвори. Хайде пак. Имам да се разберем, обаче. Имам да се разберем с тебе. Много си бавен, бе, много трудно и така. Човек не вървиш, едвам, вече ще се чупаш. То спушат нищо не се вижда. Добре, чакаме. Добре, газ. Изобщо няма да ти съчем. Стига бе. Едно кръгче сега ще направим. Влез тука. Дойде тука. Дойде кътата. Тук е имало и друга врата, не? Там не изляза. Ти не го очаквах обаче. Малко изчаквам пак. Не можем да се разбирим с тебе, бе. Това любов. Няма никой. Заминавай си. Така че не знам къде отива. Пак ли отиваш там, бе, човек? Аз искам да отида там. Пак ще се срещам, нали? Нали? Я да се затворя тук вратите. Вземем да микрони. Бред, тук трябва. Тук трябва. Може. Така.
Ух, май сам. Тръгвам се. Олевуа! Дори нямам и флашлайта на камерата. То всъщност... Сега между другото не помня къде трябва. Аха, май пак тук. I'm sorry, my son. I didn't want to have to do this to you. But you can't leave. Not yet. There is so much yet for you to witness. Will you see it? Can you? Our Lord, the Wall Rider, tearing his truth into the unbelievers. Как пък, Лорд? The only way out of this place is the truth. Accept the gospel, and all doors will open before you. Твоя Госпел не е моя Госпел, смешка. О, машини. Еми, мисля това да бъде всичко за този епизод, така че благодаря ви за гледането. Следващия път ще продължим от това местенце, където сме заключени. Благодаря ви, че гледахте. Надявам се да сте се забавлявали. Ако е така, може да цъкнете палец нагоре. Ако искате да гледате още много видеоклипове, не забравяйте да се абонирате. Това беше всичко от мен, машини. Чао!